Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Кобрата. Вие сигурно сте гледали някой клип, един клип, дето бях качил с едно лапи. Сега ще се разправим. Ако сте гледали, добре, чули сте ми гласа. Сега ще ви кажа вече на работа. На който и да вярвате, може да е винаги хубаво нещо, ама да търсиш, да питаш приятели, никога не трябва да вярваш на най-близкия човек. Защото сега, например, искаш да направиш бомба. Търсиш на мод. Влизаш skydust.com. Там има мод за всички версии на Майнкрафт. Аз съм изтеглял 13 мода, съм ги инсталирал и сега играта ми е перфектна. Който иска да ми... Ако някой се сърди от те, дето слагат клиповете в YouTube, да ми се обади на 0878 82 1001, да ми се обади и да ми каже, ако се сърди. Ако не се сърди, много му здраве. От Кобрата, чао!